Здравейте и добре дошли в финалният епизод на The Forest, на Hello Neighbor. Ясно какво говоря, мале шашнах се. Какво, защо, запушка ми пътя, няма изход, няма връщане назад. Пичове, край. Не ме герите. Аз мога да мигам. Fuck you! Добре. Какво ми казват? Така. Доколкото вие ми казахте, трябва да стигна догоре. Казахте, че ще има самолетчета, поне това бях видял в коментарите. Някакви стрелички бяхте споменали. И че накрая ще стана голям, някаква синя светлина. Светлина не виждам. Але хоп! Алелуя. Там дали ще успея да стигна. Че тука... It seems to be impossible. Але хоп! А, ще стигна бе, само ми трябва някакъв по-хубав скок. Стойте. Окей, тук съм. Сега, да видим на къде трябва ходим. Але хоп! What the fuck? Това нещо не моля да го бута. А, бутонко! Как да го... Аз карец от тука. А, това мога да го хвана. Леле мале. Бум! Опси! Минавам като багер. Вау. Така. Да видим сега. Бум. О, искаме и това да го взема и да убия съседа. Това е малко обаче голямо за мен. Но там не виждам на къде мога да ходя. Говорят ми. Но там... Това тостер ли трябва да бъде? Или каска? Паднах! Леле! Стрелях се. Ама... Сара къде? What the fuck? Задънена улица? Траси на някакво там. Аз загрях. Ако се изстрелям от това и се ударя в това, не трябва да ми изкара на там. Let's try. Оле, дали го оцелих? Алелей. В долното. Да, в долното обаче не ми върши работа. Трябва да се целя в горното. Проблемът е, че тук е много, много трудно. А, е така става. Добре. Малко по-натук. А, чакайте. Не. Много съм натук. Ето така. Така трябва да бъде идеално. Оле, не, прати ме на другата страна. Шит. Ами... Да, така трябва да станат нещата, само че малко по-кадърно да скоча. Стой. Не. О, шит. Заслужавам Оскар за този джъмп. Така. Кой скърца толкова брутално? Аха, може би за тия стрелички сте ми говорили. Моля те да взема една. О, мога даже. О. Той инвентарът ми е празен, така че дайте да взема колкото мога. Това може ли да лети? Полетя! Стой! О, това ми е мечта! Искам наистина на такова да се кача да полетя. Ама защо е толкова? Мале, само да не падне. Защо толкова бавно се движиш? Мале, няма да стигне! Падам! Падам! Ох, скочих, добре. Това мина под мен. Леле, мале! Ще стане фейл. Така. Мале, това ще го скоча ли? А! Ето сега. Ето така да ги редя. Я. А, моля е така да си ги взимам. Ей, шит. Да... Прас. Да си ги пестя. Я да видим. Ужас. Арде? Е, не мога се още. Още една ще ми трябва. Тя си я взема.
Але хоп. Яааа, взех си ги всичките стрелички. Сега. А, синя светлина. Ама не трябва ли някъде повече нагоре? Няма никак някъде оттам да се влезе. Я. Чакайте. Тук ми е малко seems to impossible. Аре де. Че се молят се. Опа. Нещо не учих. Става. Ох, проклета игра. Накрая просто ще скоча като някакъв батал и каквото ще разстава. Не? Добре де, това трябва да е ниско. Така. Охо, горе съм. Та обаче няма как да взема. На това обаче не виждам как мога да се кача, чудо. Nope. Аз просто не виждам начина ми. Казахте синя светлина. Това ли е края? Пораснах! Вау. И сега какво? Защо нямам дабл джъмп? Да видим. Скоро трябва да излиза бетата. Аз съм аутсайд. Имам ли дабл джъмп? Аз съм господ! Е, превъртяхме всичко. Минахме абсолютно всичко и... Алелуя! Хо-хо-хо! Yeah, let's finish it, bitches! Така! Имам ли го? Имам го. Аз това съм некадърен паркурист. Затова ще се видим малко във взор. Сира си мен! Имам дабл джумп и не мога да скоча. Това е да си некадърник. О! Добре, минах го. Ай! Какво правиш ти тук, бе? Алеле, мале! Какво прави това бас... Не! Какво прави този тук? Ха-ха-ха-ха! Падна ли, гадино? Падна! Ама той дали се респаунва? Я искам да разгледам преди да отида. Преди да финиш на играта искам да разгледам всичко. Аз не ставам нещата просто и така. Винаги се църкам максималното откритие. О! Демонска пещ. Тук може би изгаря своите жертви. Аз щях да съм една от тях. А това е влакчето ми. Оооо. Това радио пак е тук. Той ме хвърля. Е, за бога, как да стигна до там? Аз не съм супермен пак и той ме хвърля. Is this the end? Я да видим. Оооо. Светлината в края на тунела! Дами и господа! Надявам се да сте готови. This is the end. Спойл към следващата! Yes! О, навън нещо гори! Вземаме си куфърчето и напускаме! HelloNeighborGame.com. Това ли е края? Какъв беше този тъп спойл? Нищо не разбрах.
И дори не ми дава да ескейпне или каквото и да било. Това са LTF 4 ли трябва да шибам? Еми не знам, пичове, нов сет айга. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така и искате да продължа след като излезе бетата, харесате това видео, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. До следващия път.